Здравейте и добре дошли в канала Моето здраве. Спазването на строга диета често се оказва недостатъчно условие за ограничаване на бъбречните кризи. При много пациенти диетата помага за подобряване на общото здравословно състояние, но не води до разграждане и изхвърляне на камъните от организма. Тук на помощ идват познати и предавани от поколение на поколение народни рецепти при камъни в бъбреците, които ще споделим с вас в това видео. Но преди да започнем, отново ви напомняме да се абонирате за канала Моето здраве и да активирате камбанката за известия. В канала можете да откриете още много полезни домашни рецепти. Рецепта 1. Няколко дни вечер преди лягане се приема чаша горещо червено вино, към което е добавена намачкана една скилитка чесън. Рецептата се повтаря ежедневно до облегчаване на кризата или до изхвърляне на камъните или пясъка, като е най-подходяща в случаите, когато камъните са локализирани в пикочния мехур. Рецепта 2. 10 дни се приемат на гладно стафиди и зрънца черен пипер. Самото зрънце пипер се поставя в стафидата и се сдъвква внимателно. Ежедневно броят се увеличава с по една стафида и по едно зрънце черен пипер, като на 10-тия ден се сдъвкват 10 стафиди с 10 зрънца черен пипер. От 11-тия ден броят започва да намалява. След като курсът приключи, прави се почивка от 3 дни и се повтаря. Според тези, които са лекували камъни в бъбреците с тази рецепта, необходима са поне 2 пълни курса, за да се разградят и изхвърлят камъните и песъчинките. Добре е през това време да се приема голямо количество чай с диуретичен ефект, например от лайка, шипка, боровинки. Рецепта 3. Приготвя се алкохолна тинктура от бял равнец от 100 грама изсушен бял равнец и половин литър домашен алкохол. Държи се на топло място за седмица, като редовно се разклаща. От така приготвената тинктура се приемат по 2 супени лъжици преди всяко хранене. Рецепта 4. Рецепта с корени от слънчоглед се приготвя, като около 300 грама предварително измити, почистени и нарязани корени от слънчоглед се поставят в тенджера и се заливат с 5 литра вода. Кипват се за 5 минути на огъня и се оставят да престоят поне 10 часа. След прецеждане отварата се налива в 3 бутилки, които се изпиват в 3 последователни дни. Отварата от корени на слънчоглед се приема в 12 последователни дни. При необходимост до 1 месец, след което задължително се прави почивка от 6 месеца. Рецепта 5. За тази рецепта се смята, че е най-лесно приложима и изключително ефикасна. За да се изчистят бъбреците от камъни и пясък, в половин килограм кисело мляко се добавя една връзка магданус, предварително почистен и нарязан наситно. Млякото се изяжда вечер, около половин час преди вечеря. Важно е процедурата да се повтаря ежедневно, докато камъните не се разградят и излязат по естествен път. Рецепта 6. Необходими са 2 чаши плодове от шипка, които се измиват и се смилат. Заливат се с 1 литър студена вода и се вари силна отвара. От нея се приема по 1 чаша 5 пъти дневно. Рецептата се изпълнява 2 последователни дни, което се смята, че е достатъчно, за да започне разграждането и изхвърлянето на камъните и пясъка от бъбреците. Отварата може да се прилага до 30 последователни дни. Рецепта 7. Необходими са 5 лимона, които се почистват, измиват и нарязват. Режат се с корите, като се отстраняват само семките. Същото количество пресен магданус също се нарязва наситно. 2 съставки се поставят в блендер. Добавя се 1 чаша студено пресован зехтин и 2 чаши натурален челен мед. Съставките се блендират до получаването на хомогенна каша. Така приготвеният лек се прехвърля в сух буркан с капак, който се съхранява в хладилник. Всяка сутрин нагладно се изяжда по 1 супена лъжица, като е важно през деня да се приемат много течности за изхвърляне на песъчинките при разграждането. Рецепта 8. Смята се, че черната ряпа е сред натуралните продукти, които разтварят камъни в бъбреците.
За приготвянето на популярната в народната медицина рецепта са необходими равни части сок от черна ряпа и чист пчелен мед. След като се смесят, съставките се съхраняват в хладилник. Поне половин час преди всяко хранене се консумира по една лъжица от лечебната комбинация. Рецепта 9. За приготвянето е необходимо към 1 литър вода да се добавят една лъжица еченик и една лъжица овес. Варят се, докато течността стане наполовина. Изпива се на 3 пъти през деня преди хранене, като курсът на лечение продължава 3 месеца. Рецепта 10. Чаят от кора на ябълки също намира място сред традиционните рецепти за изхвърляне на пясък и камъни от уретрата, пикочния мехур и бъбреците. Приготвя се, като в чаша гореща вода се разтварят 2 лъжици изсушена и смяна на прах кора от ябълки. Чаят се приема 1 час след всяко хранене, като важно е да е прясно приготвен. Необходим е по продължителен период на прием, за да започне пречистването на организма и изхвърлянето на камъните, но се смята, че при 4 месеца редовно спазване на рецептата, тялото ще изхвърли всички отпадни продукти. Рецепта 11. Една чаша ленено семе, предварително смляно, се добавя към 1 литър мляко. Млякото се слага на огъня и се оставя да ври, докато не достигне до количество от 2 чаши, което се изпива след прецеждане. Процедурата се повтаря 5 поредни дни, като през това време е възможно да се усеща лека болка или дискомфорт. Те се дължат на разтварянето на камъните. Лечението не бива да се повтаря по-често от веднъж през годината. Рецепта 12. За приготвянето е необходимо към 3 литра вреща вода да се добавят 3 лъжици смяно ленено семе. Оставя се да ври около 10 минути. След като изстине, към нея се добавят 2 нарязани лимона и 1 чаша мед. По 1 чаша от отварата се приема по 3 пъти на ден преди хранене. Курсът продължава поне 3 месеца, като през това време камъните ще бъдат изхвърлени неусетно. Рецепта 13. Диня със средни размери се разрязва на 2 равни половини и се посипва обилно с захар. Поставя се да се пече във фурната. Пече се, докато кората се свие. След изваждане се прецежда и получената течност се изпива на няколко приема през деня. Повтаря се няколко дни до изхвърляне на всички песъчинки. Благодарим ви, че гледате видеото до края. Благодарим на всички наши абонати за подкрепата. Всеки коментар, всяко споделяне и всеки нов абонат са изключително ценни за нас. Не забравяйте! Консултирайте се с вашия лекар винаги, преди да предприемете определено лечение, включително билкови добавки и естествени средства. Информацията, представена тук, по никакъв начин не е заместител на специализираната медицинска консултация. Абонирайте се за канала, активирайте известията, ако още не сте го направили, така няма да пропуснете следващите видеоклипове, които ще публикуваме в канала Моето здраве.